Такси туфел, такси. На, такси туфел, туфел, туфел. Къде е туфел? Къде? Къде е Марк? Такси. Такси, такси. Такси. Къде е туфел, Марк? Такси, такси. Туфел, туфел. Туфел, Марк. Къде е туфел? Къде е туфел? Такси. Марк, туфел, туфел, такси. Там, там, там. Там, там. Туфел. Луковица. Ху. Ями, ями. О, стана изготвила. Хайде се